ние се връщаме тук с съвсем домашни проблеми, например свързани с това, че не можеш да разделим пространството между пешеходци, тротинетки, коли, велосипеди, така че вървим към Руса. Всъщност там обсъждат забрана, има внесено такова предложение от страна на няколко общински съветници, забрана за електрически тротинетки да се движат на много места, сред които паркове, градини, кръстовища. Всичко това е заради серията от инциденти с участието на тротинетки. Сега предложението е на общински съветници. Какво точно е то? Повече за мотивите им. Наталия Йорданова ще ни каже повече. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро и от нас. При мен са представителите на група ГЕРБ, които са инициатори на това предложение. Ще заприлича ли Русе на Париж? Доктор Кръстева, къде ще бъдат забранени тротинетките? В целия град ли няма да има възможност за движение или само на конкретни места? Какво предвижда вашия проект? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Мотивите за нашето предложение беше да се запази сигурността на гражданите на Русе, именно да се ограничи движението на електрически превозни средства в зоните, които са изцяло за пешеходци. Тротуарите също ли са зони за пешеходци? Също така и тротуарите, които са изцяло пешеходна зона. Касае ли това и паркове, градини? Ето тук на центъра, където се намираме, ние непрестанно виждаме хора с тротинетки и велосипеди. Да, така, за съжаление, инцидентите с тези превозни средства зачестиха през последните месеци. Само за един ден в края на месец март имаше 3 сериозни инцидента с пострадали при движение с електрически тротинетки. Така че това беше основният ни мотив. Така, нека да видим обаче, преди да продължим разговора ни тук, какво мислят гражданите на Русе за този проект за забрана за движение на тротинетките? Ние какво да правим? С самолети или крълца да имаме? Много хубаво питати, ама нашите търти и горе, първо като ги внасяха, що ни казаха да на един лист да напечатат правилника и да го дават с правилника? Германия, те са регистрирани и с номер. Тук какво имаме? Анархия. Вело алея, ако има, устройва ли ви? Устройваме, разбира се. Само, че не като те, с които са направени, порнография на вело алеи. Искате хубави вело алея. Аз се натъртих бъбреците по нашите вело алеи. Мали ли сте инциденти? Ми, аз това работа. Какво? Пътен полицейс. Зачастиха ли случаите на неприятни ситуации с тротинетки? Много. Имаме много пътно-транспортно происшествие на самокатастрофирали водачи на тротинетки. Предимно там няма в... и възрастова граница, така че е много лошо. Предимно в коя част, на където се движат автомобилите или където се движат пешеходите? Навсякъде са. Навсякъде са. Дори човек, когато се движи по тротуара, може да бъде връхлетян. Много се притеснявам от тези, които карат тротинетки, защото не винаги се умяват да спрат на време и се оглеждам даже и когато има алеи за тях. Не всички са много внимателни. Имали ли сте инцидент или ви пък да сте видели инцидент? Не, но мои познати са имали. Тежко ли са пострадали? Не толкова, но плахата е голяма. И така, само на около 200 метра от нас, ние се намираме през града на общината, има знаци, които указват, че се забранява движението, както на велосипеди, така и на електрическите превозни средства. Господин Симеонов, какво се променя? Ето, има такива въведени забрани. Каква е разликата спрямо вашия проект? Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Разликата е в това, че в наредба 18 искаме да вкараме в член 13 линия 6 допълнителна линия, която да конкретизираме кое е електрическо превозно средство, къде може да се управлява на територията на община Русе, за да могат гражданите в крайна сметка да се запознат и да знаят къде може и къде не може. Увеличи ли контрола по този начин, т.е. възможностите за контрол на движение на тези превозни средства? Да, контрола ще се извършва от общинска полиция в този случай, когато се промени наредбата и изцяло на пешеходните зони, когато се управлява електрическо превозно средство, контрола ще се извършва от общинска полиция и ще се налагат административни мерки за случай. Тоест има глоби?
Точно така, да. Така, и нека да завършим, господин Христов. Днес има сесия на Общинския съвет, но тази точка не влиза. Какъв е срока за обсъждане на вашето предложение? Кога би трябвало да бъде разгледано от Общинския съвет в Русе? Добро утро. Срока за публично обсъждане е един месец, а и се предполага, че ще се гледа на следващата сесия в края на май. Тоест за летния период може да се очаква, че вече ще влязат сила ограниченията. Надяваме се, че ще бъде приета наредбата, промяната на наредбата и ще влезе. Благодаря ви. Дали Русе ще заприлича на Париж, ще разберем само след около месец, а дали, ако бъдат приети промените, ще се засили и контрола и ще се увеличи безопасността на преминаващите пешеходци на пешеходните зони, също предстои да разберем. Благодарим. Наталия Орданова следи на какво ще заприлича Русе. Благодарим ти. Сега към реклама.